Здравейте, с новините по света и у нас. Жълт код за опасно време в цялата страна. Предупреждението е за значителни валежи от сняг и дъжд. С усилването на северния вятър ще има условия за виелици и снегонавявания, предупреждават синоптиците. От пътната полиция призовават водачите да бъдат внимателни предвид застудяването. В проходите на Стара планина снежната покривка може да достигне до 25 см. Висока остава и опасността от лавини в планините. Експертите предупреждават всички да са отговорни в планината и да се съобразяват с обстановката. Да подхождат с невероятно внимание, особено в следващите дни. Защото прогнозата за времето е повече от ясна. Да отиват в безопасни места. Има обстановки, ситуации, при които е ясно, че се повишава лавинната опасност. Силен вятър, пренос на сняг много сериозен. В момента очакваме да започне и сериозен снеговалеж заедно с вятър. Това са два ключови фактора, които предизвикват висока лавинна опасност. Матурите за 4 и 10 клас създават ненужен риск, събирайки деца на едно място, а и самите ученици не се чувстват достатъчно добре подготвени. Това обясни в денят започва омбудсмана Диана Ковачева. Според нея има достатъчно други начини децата да бъдат изпитани. Тя сподели, че получава много сигнали от родители, някои от които предлагат така наречените малки матури да бъдат анонимни. От жалби на родители разбирам, че всъщност не е съвсем до край вярно, че нищо не следва за децата от тези матури. Първо, те се отразяват в техните дипломи. На второ място, за съжаление, след четвърти клас има училища, които за мен абсолютно неправомерно използват резултатите от малките матури, за да разформироват класове и да класират децата. Например, клас на отличниците, тези, които са дали най-добри резултати, клас на децата с средни резултати, клас на децата с най- нисък резултат. Къде са тези практики? Имам такива жалби за училища, които по този начин подхождат. И към политическите международните акценти в емисията, политическата криза в Италия продължава да се разраства. Премиерът Джузепе Конте се очаква да подаде днес оставка, за да сформира ново правителство. До правителствената криза се стигна след като бившият премиер Матео Ренци изтегли съпартийците си, които заемаха министерски постове. Разногласията между коалиционните партньори избухнаха около мерките срещу коронавируса. Пандемията отне живота на 85 000 италианци. Съединените щати, демократите в Сената внесоха резолюцията по импичмент на Доналд Тръмп. Обвинението е подбуждане към метеж. Процедурата трябва да започне след две седмици. За отсрочката настоя защитата, за да може да се подготви. Доналд Тръмп не е известен адвокат от Северна Каролина да го защитава. Откакто не е на пост, доскорошния американски президент се е отдал на игра на голф в Флорида. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение.